Здравейте! Добре дошли в моя канал. По принцип, тук споделям за моя живот, за това как аз тренирам, как аз се храня. Но днес видеото ще е малко по-различно. Днес ще говоря за моята връзка, с която вие всички сте запознати. Тъй както, може би сте видяли, наверно сте гледали видеото на Георги, в което той ми споделя, че е зависим от тревата. Да, знам, това беше малко шокиращо за всички. Може би имало хора, които са го предполагали, предвид колко храна консумираше. Но, тъй като доста хора имаха предположения за мен, че аз съм го накарала да спре, да аз също пуша трева. Искам да ви споделя моята гледна точка. Какво е да живееш с човек, който е зависим? Искам да направя това видео, за да може да не си правите сами предположения с това какво е да си с такъв човек и наистина ви покажа каква беше реалността за мен и как на мен ми е повлияло. Първо искам да започна с това какво е моето мнение за тревата. Аз честно казано не съм фен на тревата, защото много рано осъзнах, че тревата ти влязе на съня. Всъщност, когато пушиш трева, да, доспива ти се, заспиваш много по-лесно, че направо умираш. Обаче ти извилява на дълбокия сън, на тази част на съня, която се нарича REM sleep, която всъщност е най-важната част от съня ти, която вие сънувате, която е изключително важна за вашето възстановяване и с това 3 часа се събудите много свежи сутринта. И аз знам, че тревата влияе зле на съня, както и кафето. Знам, че има много хора, които пият кафе вечер, пушат трева вечер и си казват, аз заспивам перфектно. Обаче това, че заспивате, не означава, че се наспивате добре. Аз като цяло съм много маниак на тази тема и много си ценя съня и много се интересувам от тези неща, затова аз не съм фен на тревата. Нека малко започнем от това. Кое е мнението на повечето хора за тревата? Защото аз си мислех преди, че хората, които пушат трева, са просто наркомани, които стоят по пейките и по гората и са някакви супер опасни хора. Но всъщност, когато запознах с Георги, разбрах, че някои хора не използват тревата просто за да се правят неинтересни, просто защото другите го правят, а някои хора го правят за успокоение. Когато се запознахме с Георги, той пушеше трева, още от началото аз това го знаех. И като цяло начинът, по който ни са ни минавали дните заедно, ние тогава сме се виждали 3-4 пъти в седмицата. Ние просто вечер ядохме, гледахме нещо и ние като цяло сме си говорили много вечерта. Всъщност в началото на нашата връзка ние почти не си говорихме. Всъщност напоследък, последната една година ние си говорим доста повече и с времето всъщност се опознаваме доста повече. Но в началото аз бях доста мълчалива. Аз като цяло супер трудно се отпускам пред хората. И той също е малко мълчалив, както ви казах, той е малко антисоциален и малко страни от хората. Затова и мисля, че се разбрахме, защото аз не го затормозявах, не му плямпах цял вечер. Ние просто живеехме един много спокоен живот. И като цяло не съм имала нещо против, не съм го карала да спре. Тогава пушеше нормални количества трева, тогава пушеше по едно масурче на ден. Но с времето, както той ви разказа в видеото, живота му стана по-стресиращ и той започна да пуши повече. Мисля, той беше наясно, че е престресен. Аз съм го питала, нали, мислиш някога да спреш? Той се опитва няколко пъти да спре, които са били неуспешни. Но аз като цяло никога не съм го насивала той да спре. Като цяло никога не му давам акъл за неговия бизнес. Той какво прави живота си, да, аз мога да го посъветвам, да му кажа нещо. Обаче никога няма да му кажа, спирай тревата веднага или повече няма да бъда с теб или да се карам с него по тази тема. И това да си човек, който занимава социални мрежи, наистина е много стресиращо и аз виждам през деня колко беше стресиран, защото се връща от ден, в който е снимал цял ден и аз просто виждам колко е изнервен и изморен. Тогава нали беше моментът, в който той пуша трева. Някои хора сигурно си мислят, че той се е държал зле с мен или се е държал по-различно с мен. А всъщност, когато Георги се напуши, става всъщност добричък, по-забавен, става един такъв весел и изведнъж от това изнервено и ядосно състояние, в което е, изведнъж започва да става, да му е много забавно, започва да му се яде. В началото, нали, аз се забавлях с това негово състояние, даже много съм го базикала с това, че като напушен е друг човек. Казах му, че като е напушен е Гошо, като не е напушен е Георги. Просто той знае, че се шегувах с него, защото знаех, че така или иначе няма да го накарам да спре, така че поне се опитвах да приема състоянието, в което беше. И всъщност стигам една точка, в която аз почти не го виждах трезвен. Да, той вечер е напушен, ядем заедно и като това е нашето време, в което ние прекарваме заедно, той на сутринта става и директно сяда да работи и през деня си няма чак толкова време да си комуникираме, така че аз като цяло си комуникира главно с неговата напушена версия, която бих казала, нали, малко не толкова интелигентна, колкото нали, трезвената му версия. Даже си говорихме, че когато е напушен, ние сме на един акъл с него.
И с това няма проблем, че сме с 10 години разлика. Естествено се шегувам. Да, може би се чудите как така аз не съм се закачила за тревата, докато съм била с Георги, защото нали много хора казват, че с какъвто се събереш, такъв ставаш и когато си с хора, които имат лоши навици, ти започваш да ги придобиваш. Но аз не съм много съгласна с това твърдение, тъй като аз принципно съм човек, който много трудно се повлиява от другите хора и аз като цяло съм много окей да живея много различен живот от този на човека с който живея. Ще ви дам пример за нашите. Те се хранят по-различно от мен, по-нездравословно от мен. Аз въпреки това започнах да се храня здравословно. Брат ми, например, с който съм живяла, нали, докато живеех с нашите, играеше игри по цял ден, ходеше по купони. Аз никога не съм правила тези неща. Имала съм приятелки, които нямат нищо общо с мен, също ходят по купони, хранят се зле, но това никога не ми е пречило аз да си следвам моят начин на живот и моите цели. И както знаете, тревата като цяло много ти отваря апетита, защото първото, което ти пада кръвното, което те кара да гладняваш, да искаш сладки неща, бърз въглехидрат. Но и също така прави храната много по-вкусна. Цяло той преди си, откакто го познавам, нали, той доста преди това яде само вечер. Но когато започна да пуши трева, значи неговата рутина беше, той се прибира. Първо си свива един, пуши и чак след това яде. Той преди да пуши не яде, не му е вкусно, не е гладен. Така че той за да яде, трябваше да се напуши. Обаче проблема идваше, че дори когато се не яде, той искаше много повече. Много често преяждаше. Предполагам, че преди неговите преяждания, може би сте спекулирали това, че той пуши трева, защото аз не мисля, че един трезвен човек може да погълне чак толкова храна. Та мисълта ми е, аз съм го гледала как преяжда. С сладки работи. С много сладки работи. Говоря и бисквити, круасани. Аз съм му готвила страшно много неща. Аз случвало се да му готвя по 2 часа, ползиска и кешчета и полученки. Толкова много кешчета и полученки съм направила. Не съм чувствала се като пекар последните няколко месеца. Тъпри, че съм му гледала как преяжда, аз не съм преяждала с него. Аз просто си го наблюдавах, даже се забавлявах с него. Обаче искам да кажа, че напушването бих казала, че е много по-различно от алкохола, защото знам, че някои хора, когато се напият, започват да стават разразнителни, да обиждат, да се държат зле с теб. При Георги това не е било така, никога. Сега нещата, които ви разказах, може би не са ви звучали толкова зле. Сега да ви разкажа малко и за лоша страна на тревата. Това, което аз видях като негатив от моя страна, беше, че се да готвя 2 часа, да седем да ядем и той след това веднага просто да заспи в 8 часа. Въпреки че аз знам, че той е изморен, той сега се е наял и просто му се спи и той цял ден са го изнервяли хората и са го ядосвали и просто иска да си легне. Но нали аз съм се чувствала малко тъпо в тези ситуации, в които той просто умира на дивана и аз просто стоя така и се изглеждам филма сама. Но никога не е било чак такъв проблем, както ви казах, не ме бие. Не ми вика. Това, че заспива е просто нещо толкова малко и незначително. И така, тъй като той заспиваше в 8 часа, той ставаше много рано, ставаше, имаше един период, в който ставаше към 5-6 и излизаше да работи. Малко ни се размениха часовете за лягане и ставане, тъй като на мен не ми се заспиваше толкова рано, защото очевидно не пуша трева. И аз се лягах малко по-късно, оставах малко по-късно, което не мисля, че е хубаво, според мен по-добре да си имаме, нали, еднакъв график за лягане и ставане, за да може да си имаме време, което прекарваме заедно и да не се разваля съня на единия заради другия. Много е странно, защото Георги прави точно обратното на това, което, нали, успешните хора казват, че трябва да направиш да си успешен. Въпреки това е успешен. Напушването, преяждането, не е много активен през деня. Нали, всичките неща уж са много лоши, но той въпреки това успя да разрасне няколко бизнеса и да направи страшно много неща. Това също много ме е изумявало, защото аз, например, водя, бих казал, доста по-здравословен начин на живот. Не преяждам, не ям сладко, ям доста здравословно, ходя на фитнес, ходя да бягам. Нали, на първ поглед се очаква аз да съм така по-успешната, но всъщност на Георги тези неща не му влияят. Той, когато има работа, се свърши, то ще я свърши. Така че затова не ми е повлияло, защото никога не е спирал да работи, да изкарва пари. Така че, щом аз имам какво да ям, имам къде да живеем, имам си сладки, супер сладки котенца, аз няма от какво да се оплача. И аз като цяло съм наясно, че когато си зависим от нещо, какво да ти говорят околните, просто ако ти сам не разбереш, че това е проблем, ако ти сам не го осъзнаеш, каквото и да ти говорят другите, просто абсолютно безмислено. И затова и изчаках той сам да се реши да спре с тревата и съм много щастлива, че го направи, но в момента идва трудната част, защото сега е период, в който той спира тревата и в момента му е много трудно, защото когато си свикнал до такава да взимаш толкова много отдадена субстанция,
когато я спреш, тялото ти не реагира добре. Тялото ти очаква ти пак да получиш този допамин. Не го даваш на тялото ти, започваш да се чувстваш доста зле, сякаш нещо ти липсва и започваш дори да губиш смисъл за живота. В момента Георги има много трудно да яде, вече му много трудно да гледа каквото иде. И аз знам, че това ще е един много труден период за него в следващи няколко месеца. Та, като цяло, това, което иска да кажа с това видео е, че има различни причини поради това човек да употребява дадени неща. И в случая на Георги, той не се не знаеш как да се справя с емоциите си и живота. Това и пушеше и аз напълно го разбирам за това нещо. Което бих съветвала е да не тръгвате по неговите стъпки. Да, той е успял въпреки тревата, но не заради нея. И не искам чрез тези наши видеа да се насърчите да пушите трева, защото правейки го с трева, друг вид наркотик, каквото и да е, вие просто замазвате положението. Когато го правите и си правите такива пикове на допамина в тялото, после имате и спадове. И после, как се чувствате много добре, защото сте напушени, надрусани, каквото и да е, после се чувствате изключително зле за това нещо. И просто трябва да започнете да асоциирате това действие с това как ще се чувствате после. Тоест, аз знам, че ако преям, примерно тази вечер, утре ще се чувствам ужасно, ще ми е тежко на тренировката, няма да се чувствам добре в тялото си. И аз съм започнала да асоциирам преяждането с това и всички лоши навици с това как ще се чувствам после. Така че това ми помага на мен. Да, много е трудно, знам, да спрете нещо подобно. Знам, че на Георги ще му е много трудно и просто се надявам да мотивира някой друг също да спре тревата, да води по-здравословен начин на живот. Според мен истинското щастие идва от това да правиш трудни неща и това е нещо, което ще ви направи истински щастлив дългосрочен план, това да сте дисциплинирани, да се грижите за себе си, грижите за тялото си, да се храните здравословно, да водите активен начин на живот. Тези неща ще ви направят толкова по-щастливи. Исках все пак да кажа и неща, към които аз съм била пристрастена. Аз като цяло, ако обичам нещо, това е кофеина, но отново внимавам да не го пия твърде късно, пия само едно кафе на ден и гледам да не пия кафе след 12, отново за да се наспя. Просто се е случвало да пия повече кафе през деня и съм осъзнала, че това ми влияе зле. Това не го правя. Друго нещо е никотина. Всъщност Георги сподели, че той също е пушил вейпчета. Аз също имах един период, в който пуших вейпове с никотин, с целта да съм по-малко гладна, когато отслабва с лято миналата година. Честно казано, да, вейповете помагат до някаква степен с апетита, но първо са изключително вредни и правят перманентен демидж на тялото ви, заради което ги спрях. А второ, че когато свикнеш да си пъхаш нещо сладко в устата 24/7, всъщност с времето си връщаш апетита и даже започваш да лъняваш повече, така че малко си безсмисъла. Просто според мен никотина може да има позитивни ефекти за концентрацията и аз за това го приемала и приемам сега в малки количества. Още не съм отказвала никотина напълно. Понякога взимам снуски, защото няма тютюн в тях. Поне в моите очи са доста по-добре от вейповете и смятам и тях да откажа скоро. Но това е просто да пушите, за да се впишете в дадена групичка. Според мен е абсолютно абсурдно. Да, просто да споря това, за да ви покажа, и аз не съм перфектна. Да, посетите се, бъдете здрави. Скоро ще започна да качвам още видеа, влогове, в които показвам моето ежедневие, това как се храня, как тренирам. И ще е тъмън за новата година, тъй като сега всички, нали, се опитват да бъдат добрата версия на себе си и ще покажа как аз го правя. Нямам търпение, просто иска да се взема една малка почивка, тъй като в момента малко повече се фокусирам върху рисуването и се развивам профила с рисуване, затова и малко си пренебрегнах канала тук. Но доста ми залипсва да качвам и да, това ще е малко странно начало на качването ми на видео отново, но се надявам да сте окей с това и това видео да ви е било интересно, полезно. И да, хайде, чао!